При отварянето на страницата на НАП потребителите днес виждат надпис «Възникна грешка в работата на системата». Отделен надпис предлага вход с хиперлинк към портала за електронни услуги на ведомството. Сриването на сайта идва само няколко месеца, след като един от сървърите на НАП беше ударен чрез хакерска атака, при която в интернет пространството изтекоха милиони лични данни на български граждани. Пред Клуб Z говорителят на агенцията Росен Бъчваров коментира, че в момента IT-специалисти извършват подмяна на хардуерни части на системата и тя ще бъде достъпна скоро. По думите му, манипулацията не е планирана предварително.